приятели, да, брат ми още е на градина и не може да дойде. И колата е развалена и баба му иде да го закара. И така. И на нея. И така с братовчета ми. Та е тук вече. Баба му го е закарала. И сега да ви го покажа ли? Питам те. Да те покажа ли, Живко? Ай. Добре, мама! И така, приятели, той много е сърдит при мене. Така че не знае как ще е такова. Никъде не гледам, така през след го обръх, ще го обърна така. И така. Чао.